Това ли е то? Да, да. Още вляво, да, да. Мразя да слиза. Даскала каза, че мрази да слиза. Сега след малко ще се обърнеш обратно с гърди към скалите. Тук че ви фотам. Няма да има грижа. Какво правиш, бе? Много болен, бе. Много ефектно стана. Чакай, че снимам камъка. Абе, ти направи лавина, бе. Чакай! Така. Сега си добре. Друг път нямаш, какво да те насочвам. Искам вече да се обърнеш обратно или не. Обърни се обратно. Така. Сега си на никъде обърнат, не мога да ти кажа ляво или дясно. Скалата, която е зад гърба ти, трябва да се придържаш към нея, защото пред теб има голям отвес. Ставаш си батерията да свърши на най-интересно. Няма, има две черти. Така не ми харесва, защото в твое ляво има голям отвес. Мале, умира от страх. Много внимай. Не, дръж се, да, в твое дясно, така. В твое ляво има голям отвес, човек. Между другото, ще паднеш на пряспата, няма да се прибиеш. Като камъка няма да се търкаляш. Сега ти трябва да тръгнеш точно по това, да. Аз, между другото, при 5 години там пълзях, лежейки го минах, да. Да, бе, да. За 5 години не дойде къла в главата. Не. И следващите 55 няма ни дойде. Кмета отгоре мъдро стои и слуша. Що мъдро има да се слуша в нашата? Че умрях от студ. Ела тук да се катериш, бе. Това е гадно, да. Името на добрата снимка за педала го прави тук. Да, бе. Можеш в пряспата да скочиш, бе. Ще скоча снега. Аз скачай в пряспата, бе. Да, хлътнеш се на. Няма да хлътнеш, бе. Той е слегнал, бе. Там има ли хватки? Не. Добре, обърни се напълно с гърди към стената и си спусни краката. Тоест аз долу не го виждам, то долу няма къде стъпиш. Тогава се обърни обратно. Другата скала може да се хванеш. Зад гърба ти скалата може да се хванеш. Направи пълен оборот, да. Не пълен 180 градуса. Хората, като се обичат, чудеса вършат. Сега ще сменим камерата без като ония път, като слизахме от вихря, как тайно му е подавал. Уж, че слиза. Мала е там някъде. По-отдалече. Сега тък му и слънце изпече, ще се вижда хубаво. Welcome back. Травмите нямат край. Наблюдавате господин Сивков. Last but not least. Ready to hit the road. Като една маймунка пъргав. Този път няма да споменаваме никакви подробности за аналните му отверстия. Наиграхте вече. Педал ще сложим червена точка, бе. Споко. Горе се забелязва кмета. Педал да зумирам ли? Много ясно. Ето, отидохме при Сивков. Ще доктор да ми казваш, не педал. Добре,
Докторче, ти го взимаш като за майтап, бе. Там е баната работа. Айде, 3 снимки. Какво му е бал, да чекай. Бе, дръж се здраво. Ай, кмете, снимай. Оп, направи някаква стойка, да ви нагоре така. Това е, баб. Кмета снима. О, са си страшчиките ще. Значи ги помня, че обя слънце ми. Финито. И това беше от нас.